Когато говорим за това колко са важни едни 4 мм в зимна обстановка, със сигурност не трябва да забравяме, че има и още други фактори, също много важни, когато подготвяме автомобила си за времето, което вече започва да се задава. Шофиране в зимни условия. А Надя Георгиева вече се превърна в нашият автомобилен експерт и сега ще ни припомни всичко по-важно накратко за автомобила в този период на годината. Надя, добро утро! Добро утро, Митко. Вече при влошените метеорологични условия виждате в центъра на София вали така сравнително проливен дъжд. Говориме с бившия директор на КАТ Алексей Стратиев и експерт по пътна безопасност за стартиращата от днес акция Зима. Добро утро. Акция Зима стартира в три етапа. Първият засяга автомобилите и водачите на автомобили, втория пешеходците, а третият тъй наречените зимни гуми. Започваме с първия етап. Шофьорите и техническата изправност на автомобила. Какво е най-важно да знаем за предстоящия зимен сезон? Ами, не за първи път се случва да е зима, така че хората би трябвало да са подготвени. Разбира се, за новите водачи може би ще им бъде по-трудно, защото това ще им бъде първа зима. Но бих искал да подчертая, че подготовката на автомобила е важна, но по-важно е подготовката на всичките участници в движението за този сезон, защото и най-добре подготвения автомобил, ако се управлява неразумно от водача, също би създал рискове. Така че хората е добре да погледнат автомобилите, разбира се, най-вече към гумите, като закона разрешава и зимни гуми, и летни гуми с над 4 мм, но тези, които са с летни гуми, не би трябвало да пътуват ежедневно през зимния сезон, защото би могло да ги изненада и задължително трябва да имат някакви вериги. Не казвам, че това трябва да са метални, има различни приспособления, включително и платнени вериги, така че трябва да имат багажника си подобно нещо, евентуално за да се спасяват в някой случай. Разбира се, трябва да се погледне антифриза дали няма да замръзне, т.е. това става много бързо проверка в сервизите, чистачките, акумулатора може да им поднесе изненади, защото автомобилът през зимния период консумира много повече ток, нагреватели, на стъкла и така нататък. Така че това са елементарни неща и е хубаво хората да ги погледнат и евентуално да минат през някой сервиз. Също така е много важно и уплътненията на вратите, особено на вратата на водача, тъй като би могъл да бъде изненадан, че не може да влезе в автомобила си. Дребни неща, но са от значение и трябва да се проверят, като пак повтарям най-вече автомобилните гуми. Вторият елемент от акция Зима – пешеходците. За тях се говори по-малко като участници в движението, но те също трябва да подготвят себе си за зимните условия, така да се каже. Една много типична грешка на мнозина от нас са тъмните дрехи, които са изключително опасни през вечерните часове, защото много често оставаме невидими за водачите. Какви са вашите препоръки, освен по-светли дрехи и внимателно пресичане? Много точно го казахте, действително светлата част на деня намалява, а пешеходците участват и в тъмната част. Също така е вярно, че те са с тъмни дрехи. Разбира се, трябва да внимават и да бъдат много внимателни, тъй като те са най-уязвими. Много препоръчително е най-вече за децата. Разбира се и за възрастните, ако решат, но най-вече за децата да имат някакъв светлоотразителен елемент, било на раничката, която носят, било под дрехите, за да могат да бъдат по-видими от автомобилите. Но пак повтарям, най-важно е пешеходците да внимават и да се съобразяват с това, че не винаги водача може да ги забележи в тъмната част с тъмните дрехи. Говорим за глоби на водачите на моторни превозни средства, глоби на пешеходците. Каква е статистиката на глобените пешеходци? Има ли такава и доколко и кой следи? Как пресичат хората? В общи линии тези, които контролират движението, контролират и пешеходците, и пешеходците, и тяхното поведение на пътя. Има глоби, но разбира се, те са доста по-малко в сравнение с нарушенията, които виждаме. Иначе глобите са сериозни, особено когато създадат опасност за движението. Но действително контрола не е така интензивен, както при автомобилите, тъй като пешеходците са почти навсякъде, пък е трудно да има навсякъде контрол. Как една акция като акция Зима помага за пътната безопасност? И нужни ли са специални акции, за да бъдем внимателни и като шофьори, и като пешеходци, и като велосипедисти? Акциите са полезно нещо, но не са решаващо, независимо на каква тема е. Дали е скорост, дали е зима или каквото и да било. Важно е хората да осъзнаят, че трябва да спазват правилата и нещо, което подчертавам, трябва да има контрол. Трябва да има много по-засилен и обективен контрол,
И искам да подчертая това, че не от субективния фактор, т.е. не полицаи, а с технически средства може да се контролира и пешеходното движение, и автомобилното движение, и това ще освободи един огромен ресурс от човешка сила на пътната полиция. Много ви благодаря. Мой събеседник беше бившият директор на КАТ, експерт по пътна безопасност Алекси Стратиев. Припомням пак, че до 15 ноември трябва да бъдат сменени летните с зимни гуми или поне гумите да имат 4 мм грайфер, а за пешеходците препоръчвам да си вземат чадър. Към теб, Митко.